някой от нашите малки читатели отиде в стария престолен град Велико Търново, нека мине по равното сенчесто шосе през Света гора. По една стръмна пътека той ще слезе към легендарната река Янтра, ще прехвърли Турския мост и ще завие нагоре към Царевец. Още не стигнал някогашната крепост, малкият гостен ще спре очуден пред големия каменен лъв, легнал до входа на Царевец като верен страж. Зад гърба на лъва е сечената скала. Доскоро над този стръмен прорез е имало дървен средновековен подвижен мост. Жителите на Царевец всяка вечер са го вдигали с инчири и крепостта е ставала недостъпна. Хълмът, където са били някога дворците, сега израства към облаците, опасен са живописни пътеки и зашумени с гъста зеленина. Ето и бялата хижа, където нощуват лятно време хиляди туристи. Над нея пълзи нагоре една пътека. Тя се вие под борови тръкчета, между потливи шипки и потъва в дълбоката до пояс трева. По тая пътека гостинът ще стигне на самия връх, наречен Камбанен хълм. Чуден свят се разкрива наоколо. В морна мараня потъват горите, където са потурени манастири от Второто българско царство. Сини орлови скали се спущат и падат в пропастта, издълбана от водите на Янтра. Янтра лъкатуши, чурорика и водите й горят като разтопено злато. А градът не може да бъде описан с перо. Много векове гигантската ръка на времето е трупала къща върху къща и е създала това чудо за очите, за което патриархът на българската книжовност Иван Вазов пише, че нощен прилича на полилей за запалени кандила. Върху Камбания хълм има една полузарината яма. Край ямата дебели камени зидове. Някога, преди 5 столетия, тук е имало една вехта черковка с опушени икони и стройна висока камбанария. Тежка чугунена камбана е бучала на Царевец, а долу в черковката се е чувал шепотът на последния български патриарх. Когато османските турци, поведени от Челеби Сюлеймана, заградили Търново, великият старец Евтимий е разбрал, че на българското царство е дошъл краят. Дълго мислил каква надежда да остави на поколенията, които са обречени на робство, и най-сетне решил. Една вечер той слязал в Асенова махала, където сега са кожарите. През времето на Евтимия там са живели ковачите на старинни оръжия и леярите на черковни камбани. Евтимий влязал в леярницата на най-сръчния майстор и му поръчал да излее една камбана с глас на млада жена, която пее по жътва, и да влее душа в разтопения метал. Коя душа? Попитва майсторът. Душата на българската история. Майсторът разбрал. Щом разтопил в един огромен казан метала за камбаната, той отишъл при патриарха. Евтимий измъкна изпод възглавницата си една ръкописна книга с листове от кожа. В нея мъдрият старец бил разказал цялата история на българите. Той целунал книгата и я подал на леяра. Леярът слязал в работилницата си и пуснал историята на Евтимия в казана с разтопения метал. Книгата изгоряла, ала нейната душа останала навеки включена в новата камбана. За пръв път камбаната забучала през оная страховита нощ, когато ордите на Челеби Сюлеймана захълтали в крепостта и почнали да секат те, когото срещнат. Разярен си скачил на Царевец турския военачалник и на кон влязал в черковния двор. Евтимий търпал въжето и камбаната плачала. Защо биеш тая камбана? Попитал турчинът. За да обаде на българския народ, че слънцето на неговата свобода залязва. Пада вековен мрак. Но ще дойде ден, когато камбаната пак ще забучи и свободата пак ще изгрее над нашата земя. Изгорете черквата,
провикнал се Челеби Сюлейман и заповядал да окуват във велики беловласия патриарх. Турците стръмно налетели в черковката и я запалили. Огънят запращял и пламъци обхванали камбанарията. Когато дървените гради изгорели, чугунната камбана рухнала с трясък и потънала в земята. «Изкопайте я и направете от нея секири», заповядал Челебията. Запретнали се турците да копаят, но колкото повече копали, толкова по-дълбоко в земята потъвала камбаната и те не могли да я намерят. Минали векове като черни птици над българската земя. Народът много теглила претеглил, ала той знаел, че някъде в земята стои камбаната на свободата и чака да дойде хубавият ден. И разказват старите трановчани, че през 1876 година, когато пламнало средногорското въстание, всяка нощ те чували изпод земята да ехти една камбана и гласът ти бил като глас на млада жена, която пее по жътва.